приятели на Макс от България. Аз съм Борис, както виждате се забърнах най-сетне. Днеска се събираме на село. Кой какво ще прави вече е друг въпрос, нали? Гош, виждате тук купили сме 1 тон неща. Това тук не се вижда. Не се вижда, поради ние не пием, нали? И така само вижте какво става. Я кажи на колко каква цена го взеха мен. Това нещо е 1,70 лв. А колко е? 1,70 лв. А колко е? 3 литра. Значи се надъним като отчета в Зандания и няма се намерим. Накратко. Другата версия е, че кой какво прави и някой може да хвали по градинки, по шосета и така. Ние между другото с нас има още двама, които в момента ги чакаме. Единия, другия е още вече там. И ни е спонсорирал така с една сериозна... Ресурси. Ни е спонсорирал. Да. В момента, както забелязате, е зима и замръзваме. Е студено, така че обличате се, хора. В момента е и сутрин. Я кажи малко там за примеждията на гарата, брат. Да щяхме да я трепим нея. Значи, отиваме ние на гарата и Гошо казва билет за полченци. Аз седам, казвам билет за полченци, тогава трябва да прави фасоли. Защо ще взели билета са? Нещо си. Да ви направя отстъпка глупости. Хубаво. Защо не бъдеш по-хитра? Вземеш парите, нали? И да си печелиш малко. Хубаво, вярно, добро, ама тя трябва да ни се кара, трябва да ни държи сметка. И какво ще да се случи мене? Ами накратко ще да влезем и с вратата и стената признаем. Ама много нахално, бе, много нахално създание, бе. Направо страшна работа. Вярва си направо, че ние сме някаква грешка. Да ни бяхме и доста хора тогава. Ние бяхме към 5-6 човека, минимум. Минимум. Това беше точно на твой рожден ден даже. Еми да. Да. Значи тя не взимаше за някакви по-нищи даже. И какво е чувството така да дрънкаш при толкова хора, защото аз лично да я знам? Значи, мисля, че човек се записва с отбора, съзнайте, че лут и не му пука. То след толкова време май на коментиране сам да си говориш като идиот. Аз сам си говоря, принципно. То лошо става, като почнеш да си отговаряш, брат. Ами това вече е минало това. Дискусии. И така, приятели, с мен малко ползвате, защото не се усещам някои части от студа вече. Студания, бе, минус 7 градуса. Да, нека да видим за проблемите. Защо се ще се чуете, че няма звук в моите видеота? Защо? Защото или микрофона на Гошо, леко спонсориран преди колко вече? Година? Някъде. Или сдава багажа, или аномалии, извънземни, магия. Просто странно е как правя видеото, всичко, конвертирам се, чувам звук, всичко, праща се на Гошо, качва се, звук, йок. Не. Ето аз веднъж бях решил да го прегледам да го пусна без да го прегледам и по едно време, че там няма звук. Нормален, нали? Аз мислих, че ще се го такова даже. Ще се го прегледам, че има звук. Аз гледам, има звук и накрая... Няма нищо. И накрая един много така нататък. Много див. И щастлив. Да. Стана въпрос, Гоше. Ангел и другите, дето уж ги чакаме. Какво стана вече? Не знам, ние скоро ще изпуснем влака, мен. Да. Значи, приятели, ние сме тук по средата, не сме на Гранда. Замръзваме. Солидно замръзваме. Чакаме Ангел. И че аз си казвам, аз сега не мога да натисна копчето. Внимай това, аз не мога да мръдна. Както знаете, коледно време идва така и така всичко. Винаги е леко напиване, леко ядене. Не е леко ядене. Много напиване и много ядене. Сега, ние с Гошо си знаем, че Коло ще скача по градинки от Буково. Особено другата седмица. Да. Откъде ли не ще скача, не ще прави някой малка хватка. Да, вие какво правите, защото не може ли да няма... Взимане даване. Да. Така че пишете в коментарите, кажете ми за какво стана въпрос при вас на Коледа. А и не само. И не само. И накрая и след това може и да споделим някоя друга така травмираща случка. И така. Чао!
even if